Дори снимките се виждат. Ами в канцеларията. Ти ми носиш и снимки. Чакай да ги покажем. На коя камера? Фактически това са таблата с емблемите в готов вид. Старшина? Старшината Милушев на първа рота. Той самия колекционираше и като влязах в стаята за пръв път в канцеларията. Имаше той? Той имаше малко, 300-400. Малко, 300-400 малко. Ами колегата, който е измислил термина сигноманистика, има над 16 хиляди. Така че сравнение с... Какво ли прави с тези неща, не знам. Ами жена му е доволна, тъй като това му е прехраната. Той се занимава с това. Произвежда, продава, пише книги за тях, списания има. Това е друга работа, значи е доволна жена му. Жената е доволна, но при теб е само хоби. Мислиш ли да го развиеш като бизнес? Ами да, дори има 2 поделения, които поръчката за емблемите мина през мене. Така че полигона в Шабла. Така че ще съчетаеш любимото хоби с бизнеса. Носят мои емблеми. Ами аз последно мисля, че са около 700 емблеми някъде. Броиш ли ги? Ами броях ги докато бяха 200, 300, 400, 500. След това вече започнах да изпускам бройката. Взеха да идват и по много. Как ги съхраняваш? Къде ги съхраняваш? Значи по принцип това, което е на снимките са на табла. Точно така се разполагат, но преди да ги разположа, трябва да ги събера, да ги подреда. Те са по серии също, както куклите, да. Да, на колегите сбирките. Трябва да ги събера и тогава вече да ги подреда. Имат хронология, имат поредност на издаването им. И трябва да ги подредиш по хронология и тогава да бъдат поставени в таблата. До този момент аз ги събирам на кашони, на кутии. Тъй като ако ги сложа на таблото, трябва да го разлепа, да сложа новата, след това, ако дойде същата от серия. Отново и така. Да. Стан, как гледаш на хобитата на твоите колеги по... Внимавай. Самата ти отдел каза по-мъжки и по-женски. Аз не бе ги определил така, нали? Моето е по-мъжки. Щом им достава удоволствие, щом има някаква тръпка, аз го приемам и тяхното като... Бихте ли заменили кукли за нашивки? Сега му давам всички кукли и взимам нашивките, нали? Мен честно не са ми интересни, но то всеки е различно, нали? Аз ако имах 10, сигурно щях да се запала и да почна и аз. Да. Трябва от някъде да се почне. Мислиш ли, че всъщност няма чак толкова голямо значение какво се колекционира? Човек, който има афинитет към колекционирането, би започнал да колекционира какво ли не. Не какво ли не, но да. Аз съм пример за това и... И друго ли колекционира? Особено като... свързано с играчки, нали? Смърфове такива, има едни специални, една фирма, няма да я казвам, нали? Все пак, която има и специални такива поставки. И тя ги събирам също. Те не са вече от шоколадовеца, нали, както стана ясно. Ти ще трябва да си купиш един отделен Като цяло отивам в някакъв магазин, една кутия ми харесва, защото е шарена, защото е така цветна и си я взимам. И си ги събираш. Кои са най-странните хобита, за които вие сте чували? Срам ме да кажа. Стига да кажи. Сега сподели. То е гадно по-скоро. Тогава по-добре. Колко гадно? Достатъчно. Айде, ако е много, чак толкова нецензурно гадно, ще сложим пегел. Не, просто... Кажи ми на ухо. Колекционират човешки органи. Айде така да го кажа. Как човешки органи? Какви човешки органи? Човешки органи. Аз не колекционирам. Пей ли си? Не, ще смачкаш Версаче. Редакторите, какво да говорите в ухото? Хората, кой знае какво ще си помислят за мен? Че редактори. Имам 2 редактори, които само такива мръсни работи ми говорят в ухото. И се забавляват на мой гръб, на всичкото отгоре. Чакай да прибереме тази кукличка, дай да я сложим там. Пускаме едни реклами. Аз не знам дали видяхте онази само, че мен ми е много мерак да се покаже. Ще я покажем, нека да пуснем едни реклами, да може да подредим тази кукла, че се притеснявам за роклята на Донателла. Уважаеми зрители, останете с нас и след рекламите. Интересен ни разговор продължава.
Здравейте отново след рекламите по TV7. Говорим си в студиото на Споделено с Вихра. Има ли странни хобита? Заедно с Филип Данауи, Станислав Валериев и Стан Николов. Говорихме си с Стан сега в рекламите. Той ми каза, че въпреки, че са официални, има правописни грешки в тези емблеми. Имаме ли тук някаква с правописни грешки? Случило се да донеса такава. Трябва да се обадим на производителите. Емблемата на МВР на комендатурата с правописната грешка комендантура. Комендатура, да, наистина, ето, вижте. Български език такава дума няма, но тук има. Комендатур. Да, има също още една емблема на втора ескадрила МиГ-23 в Габровница. Там е написано ескадрила прихващачи. При положение, че е прехващачи. Прехват. Ама това са хора, които наистина разбират и се вглеждат. Аз, например, тук видях 3 емблеми, които ти казах, ама те са абсолютно еднакви, защото за мен, разбира се. Но ти каза, не, това са серия. Има в нюансите някаква разлика. Тук теме някоя парашута каза, браво бе, Миро, режисьора, как го видя? Супер си! Наистина на парашута има, аз въобще не го видях, има някакви буквички. Има едно съкръщение, което е добавено и